Яравита тепросин, специално създаден за третиране на семена, който дава бърз старт на основа азот, амониева форма, изключително голямо количество фосфор и цинк. Датата е 4 април. В фаза вретенене се намира пшеницата. Семената са третирани и намазани с тепросин. Този старт, който дава тепросин, осигурява на растението дружно поникване и интензивно братене. След малко ще се преместим на посев, третиран с друг вид продукт, аналогичен, а торенето е 1:1 с торенето на това поле. Направили сме едно листно приложение преди 10 дни с яравита Грамитрел, 150 мл на дека, с 30 мл силеко. Наблюдаваме за 10 дни интензивен растеж, слаба реутилизация. Както вече споменах, ще видим разликата в третирането на семената. Един и същи сорт, една и съща сипеноторова норма. Разликата е в третирането на семената. Тук забелязваме не толкова добре развити братя, за разлика от предходния посев, и нееднородност на полето.